أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. По време на битката на в Мута ще продължа да споменавам събития от битката при Мута. По време на тази битка, докато мюсюлманите се сражавали с римляните, един римски войник извикал, пострекавайки мюсюлманите, и един йеменски мюсюлманин изтичал, като прерязал сухожилията на коня на римлянина, взел меча на римлянина и го убил. След което взел неговата броня и оръжието му. След като битката била спечелена от мюсюлманите, Хазрат Халид бин Валид разияланху изпратил вест до този човек и поискал това, което е взел, да бъде събрано сред спечеленето. И Хазрат Халид разияланху бил информиран от Хазрат Ауф разияланху, че инструкцията е спечеленото от тази битка да отиде при този, който е победил врага. И Хазрат Халид разияланху казал, че разбира, но смята, че това, което е спечелено, което йеменският мъж е взел, е прекомерено. Въпросът бил представен на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, който инструктирал Хазрат Халид да върне спечеленото на йеменският мюсюлманин. След това нарежен Хазрат Ауф заявил на Хазрат Халид, че вече му е казал това и че е бил прав. Светия пророк салалаху алейхи ва салям обаче е дочул това и попитал за този въпрос. Случаят бил представен отново на светия пророк салалаху алейхи ва салям и този път светия пророк инструктирал Хазрат Халид да не връща спечеленето на йеменският мюсюлманин. Той направил това, за да даде урок, че назначеният водач трябва да бъде уважаван
हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन लिया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि क्या हुआ कहते हैं मैंने फिर सारा वाकया सुनाया След като светия пророк салалаху алейхи ва салям чу अब बताएं цялото събитие, वापस करो लेकिन उन्होंने नहीं किया какво се е случило, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हो गए светия пророк се е разсърдил खालिद उसे सामान वापस न करना и आपने फरमाया पहले जो फरमाया था कि वापस запазил мълчание и отговорил след това, че फिर आंसर ने फरमाया Хазрат Халид да не връща нищо. Идеята бе, че तुम मेरे да ऊपर запази уважението на चाहते हो назначенията от हमारे неговата страна. का निखरा हुआ ऐसा हो और उनकी गंदगी उनको तुम लोग ये अमीर जब बन गया वो По време на тази битка при Мута, तुम्हारा един от सही है предметите получени като सफाई है печалба е бил пръстен, और अगर उसका बुरा पहलू है तो वो उमरा को मिल जाए който бил подарен на светия пророк салалаху алейхи ва салям तो फिर अभी मैं и за който Хазрат Джабир और जो खालिद ने किया каза, че след това му е бил даден. हाँ अमीर का वकार कायम करना था तो आपने Но идеята бе इस तरह तुम да се दे रहे हो कि запази уважението на काम किया पहले इसलिए поставеното лице, वापस लिया назначено от светия пророк салалаху алейхи ва салям. हज़रत जाबर से रिवायत है कि ग़ज़वा मोता Хазрат Джабир разказва, че по време на тази битка को मुशरिकीन का कुछ हिस्सा बतौर माल गनीमत някой от мушрикините е में एक अंगूठी भी थी клеветил उसने उसे हजूर някои неща или е имал някакви претенции, тъй като са видяли един пръстен, който е бил спечелен от тази битка हजूर в ръцете на Хазрат Джабир. Тъй като този пръстен е бил подарен първо на светия пророк салалаху алейхи ва салям, मैंने मोता но така и светия пророк този пръстен го е उसने मुझे दावत मुबारज़त दी подарил на Хазрат Джабир. उसने खौद पहन रखा था जिसमें याकूत लगे हुए थे मेरा इरादा वो याकूत थे मैंने उन्हें लिया जब मैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत अक़दस में पहुंचा तो मैंने По време на тази битка един от आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मुझे अता कर दिए कहते हैं कि मैंने हजरत според Хазрат Халид бин Валид разиланху, इन्हें एक той е счупил 9 меча по време на тази битка при Мута. Записано е, че в тази битка е имало 3000 мюсюлмани, докато римляните са били 200 000. मालिक गनीमत हासिल किया था और शिकस्त का कोई सवाल नहीं था ये तो एक फौजी Фактът, че мюсюлманите са получили जिससे वापस हुए थे वो बहरहाल कहते हैं कि спечеленото от битката, उनके सरदारों से माल тази печалба е ясен факт и показател, че те наистина са победили в тази битка. मेरे हाथ में 9 तलवारें टूटी और सिर्फ एक यमनी चौड़ी तलवार ही मेरे हाथ में रह गई अल्लामा मोहम्मद बिन यूसुफ कहते हैं कि इस रवायत से मालूम В деня, който मुसलमानों ने मुशरिकीन को खूब कत्ल किया था वरना वो Хазрат Джафар разиланху е бил убит मुसलमान мъченически, 3000 जबकि मुशरिकीन की तादाद 2 लाख से ज्यादा थी ये तनहा ही светия пророк салалаху алейхи ва салям मुसलमानों को поискал да му доведат синовете на Хазрат इब्ने इसहाक ने रिवायत की Джафар, कि हज़रत कुतबा बिन че светия пророк салалаху алейхи ва салям ги довел близо. उन्होंने मालिक बिन राफला पर हमला किया Когато се разплакал, उन्होंने उसे कत्ल कर दिया светия пророк салалаху алейхи ва салям бил попитан дали е получил शार में कहते थे някакви новини за Хазрат Джафар कि बेटे को ऐसा разиланху. जो उसके अंदर दूर तक चला गया फिर वो नेज़ा टूट गया Светия пророк салалаху алейхи ва салям бил отговорил, गया जैसे सलम दरख्त जो एक कांटेदार दरख्त है उसकी शाख झुकती है हमने इसके चचाजादों की ख्वातीन को यूं हाँका जैसे जानवरों को हाँका जाता है हज़रत अस्मा बिन че Хазрат Джафар разиланху е получил जाफर और उनके साथी शहीद हो венец, който е हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
हमारे घर तशरीफ мъченически आपने फरमाया и след това светия пророк Селам को लेकर आओ наредил на другите आपकी खिदमत में да изпратят храна आप в дома на Хазрат Джафар, आपकी आंखों से आंसू като семейството му मैंने अर्ज की скърбяло. ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे वालिदैन आप पर निसार आप क्यों रो रहे हैं क्या आपको हज़रत जाफ़र और उनके साथियों के बारे में कुछ इल्म हुआ है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Светия пророк Селам आज उनके सरों पर शहादत се का е ताज качил на वो कहती हैं कि मैं उठकर रोने लगी ख़वातीन मेरे पास जमा हो गईं мембара करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अहले खाना के पास и е бил информиран за хората, जाफ़र से गाफिल न होना които इनके लिए са कुछ попаднали в мъченичество. इनके खामद की वफ़ात ने उन्हें मशगूल कर दिया Хазрат Заид Разеланху, लोगों को तलकीन की Хазрат Джафар Разеланху и Хазрат Ибн Раваха Разеланху. हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि Той е वसल्लम предал पर तशरीफ़ लाए тази новина в същия ден, और इब्ने в रवाहा който се е случила, въпреки че очевидно все още не е के ज़ाहरी получил веста उनकी शहादत की खबर नहीं от आई бойното поле реално, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया но обаче този въпрос му е бил разкрит. झंडा उठा लिया बयान कर रहे थे जब आप След това светия пророк салалаху алейхи васелам जाफर ने इस्लाम का झंडा उठा लिया също е информирал хората, че исламското знаме е било взето от меч वो भी शहीद измежду мечовете на आंखों से Аллах. गए थे हत्ता कि И според друго предание, अल्लाह ताला की तलवारों में से един пратеник е дошъл, за да предаде новината, मुसलमानों को पता и светия пророк салалаху алейхи васелам е казал, че и той има някои новини, а светия пророк салалаху алейхи васелам първо е предал своята новина относно мъченичеството, която според него се основава на сън, който е видял. तो तुम मुझे И след това човекът, който е донесъл новината, потвърдил, बारे में बता देता हूँ че светия пророк салалаху алейхи васелам е бил абсолютно прав. बताना चाहते हो पहले या मैं बताऊं तुम्हें क्या हुआ उन्होंने अर्ज किया कि या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझे बता दें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सारा वाकया बता दिया उन्होंने अर्ज की मुझे उस रात की Хазрат जिसने Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Разеланху, इन वाकयात में से एक लफ्ज़ भी नहीं छोड़ा който обясни, че щом новината за мъчениците в тази битка यहाँ तक कि е била получена в Медина, मैंने ख्वाब में उन्हें देखा семействата скърбяли според मैंने हज़रत ограниченията, предписани от исламските учения. टेढ़ापन था मैंने पूछा इसकी क्या वजह है मुझे कहा गया По подобен начин светия пророк салалаху алейхи васелам е казал, लेकिन अब्दुल्ला ने कुछ तरदद किया था फिर няма ли кой да плаче за Джафар? हुआ है Това не е било инструкция да се плаче за Джафар, но ख्याल गुजरा था कि मैं по-скоро това също е било просто израз на скърб. Сякаш да се признае, че Джафар Разелху също е जैद और сред мъчениците, मेरे सामने पेश किया गया но щом светия пророк Селам не е плакал, जैद और не трябва да плачат и другите. की गर्दनों में खम था Това е, което светия пророк Селам се е опитвал да предаде. मुझे बताया गया कि जब इन दोनों पर मौत छा गई तो उन्होंने इससे एराज किया गोया कि Когато мюсюлманите чули това, जाफर ने те отишли по домовете си и казали на жените си, че вместо да плачат у дома, वो उनके जरिए трябва да отидат в дома на Джафар и да плачат там. रिवायत में है कि हज़रत अब्दुल्ला Когато светия пророк Селам чул това, अब्दुल्ला को सलाम той попитал अस्सलामु अलैकुम какво се е случило, на което мюсюлманите отговорили, के दो परों वाले че са изпратили жените си в дома на Джафар हज़रत मुस्लिम माऊद да плачат, за да изпълнят казаното от него. तफसील में Светия пророк Селам казал, че कि जो मुश्किल मसाइल होते това изобщо не е имал предвид и инструктирал жените да спрат да плачат. दूसरे लोग जो बाखबर हैं Светия пророк Селам направил това का इस वजह изявление, за да изрази, че както той, से नहीं समझते всички останали също трябва да проявяват търпение,
И когато мюсюлманинът отишъл да каже на жените да спрат да плачат, те казали, че няма да спрат, тъй като били чули какво е казал светия пророк салалаху алейхи васелам. И когато мюсюлманите информирали светия пророк салалаху алейхи васелам, той отговорил: изсипете прах върху главите им. Това е буквалният превод на арабски, който всъщност означава остави ги на мира. Мюсюлманинът обаче не разбрал идеята и буквално започнал да изсипва прах върху главите на жените. Тогава Хазрат Айша разелянха трябвало да му обясни, че изявлението на светия пророк всъщност е било идиом, а не буквалност. Нещо, което трябва да се приеме буквално и да се направи. Тоест метафора. Това показва, че понякога хората не разбират метафоричните поговорки и ги приемат в буквален смисъл. Това показва, че понякога хората не разбират метафоричните поговорки и ги приемат буквално. В този случай един мъж не разбрал нещо и именно Хазрат Айша разелянха в своята мъдрост, разбрала и трябва да му обясни въпроса. В същото време в това събитие показва огромна любов и подчинение, като сподвижниците изпитвали и в сърцата им уважение към светия пророк салалаху алейхи васелам. Според разказите, 12 мюсюлмани са били убити, които са станали мъченици по време на тази битка. И това е било чудо, че въпреки, че разликата в броя на двете армии е имало толкова малко мъченици от мюсюлманска страна, докато толкова много от вражеската армия е била убита и в крайна сметка е била победена. Когато мюсюлманската армия се е завърнала в Медина, тя била посрещната от светия пророк салалаху алейхи васелам и неговите сподвижници. И някои мюсюлмани в Медина смятали, че тази армия не е трябвало да се връща, а трябвало е да бъде убита в битка. И някои се подигравали, наричайки ги избягали. И така светия пророк салалаху им казал, че тези мюсюлмани не са избягали, а по-скоро са тези, които са се обърнали и предприели атака. В един друг разказ също се разказва, че как светия пророк салалаху алейхи васелам, когато събрал сподвижниците си и разбрал, че някои жени плачат за своите близки, но за Хазрат Джафар разелянху никой не плачел. Попитал по един особен начин, като казал, че няма ли кой да плаче за Хазрат Джафар. Това не е било инструкция, че да се плаче, а по-скоро това и също е било просто израз на скръп. На скръп, сякаш
да се признае, че Джафар също е един сред мъчениците и той има близки, които също копнеят за него. Но щом светия пророк Сасалам не е плакал, не трябва да плачат и другите. Това е, което светия пророк Сасалам се опитвал да предаде. Когато мюсюлманите чули това, те отишли по домовете си и казали на жените си, че вместо да плачат у дома, трябва да отидат в дома на Джафар и там да плачат. Когато светия пророк Сасалам чул това, той попитал какво се е случило, на което мюсюлманите отговорили, че са изпратили жените си в дома на Хазрат Джафар да плачат, тъй като той така ги е бил инструктирал. Светия пророк Сасалам е имал предвид, че инструктира жените да спрат да плачат, а не да плачат постоянно и трябва да проявят търпение, когато един мюсюлманин отишъл по нареждане на светия пророк саллалаху алейхи ва салям да предаде, че жените да спрат да плачат, те казали няма да спрат, тъй като това е било заповед от светия пророк саллалаху алейхи ва салям. Когато мюсюлманите информирали светия пророк саллалаху, този мюсюлманин, че те няма да спрат да плачат, тогава той отговорил, което е било една поговорка на арабски език, че изсипи прах на главите им. Това е било една метафора, която не е било в буквален смисъл, но мюсюлманинът е приел това в буквален смисъл. И Хазрат Айша се опитала Разеланха да му обясни, че думите на по някой път някои смисъли и думи се взимат метафорични поговорки и не трябва да се приемат буквално. В този случай този мъж разбрал нещо, именно което е било метафоричен израз. अगर एहसासात के लिहाज से देखा जाए तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन लोगों के ख्यालात की पासदारी ज़्यादा होनी चाहिए थी और हमारी निस्बत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Според тези разкази, यानी हम जो इस ज़माने के बाद के ज़माने की पैदावार है हमारे से बहुत कम होनी चाहिए थी उनको तो मोहब्बत का इजहार करने वाले थे в същото време लेकिन мюсюлманите са показали огромната си любов и подчинение към сподвижниците, както и изпитвали в сърцата си към светия пророк саллалаху алейхи ва салям. И 12 мюсюлмани са били убити като мъченици по време на тази битка. И само по себе си това е едно чудо, че въпреки разликата в броя на двете армии имало толкова малко мъченици от мюсюлманска страна, докато толкова много от вражеската армия и е била убита и в крайна сметка е била победена. Според разказите, мюсюлманска армия се е завърнала в Медина и тя била посрещната от светия пророк саллалаху алейхи ва салям. Сподвижниците също посрещали мюсюлманската армия. Някои мюсюлмани в Медина смятали, че тази армия не трябвало да се връща,
е трябвало да бъде убита в битката. Някои им се подигравали, наричайки ги избягали. Но Светия пророк Сасалам казал, че тези мюсюлмани не са избягали, а по-скоро са тези, които са се обърнали и са предприели атака. В експедицията на Хазрат Амр бин Ал-Ас, след това имало една експедиция, известна като експедицията на Амр бин Ал-Ас, която се състояла в Джамади Ал-Сани, 8 хиджри. Светия пророк салалаху алейхи ва салям получил вест, че едно племе от Бану Хуза е в покрайнините на Медина и се готви за атака, за да ги пресече. Светият пророк салалаху алейхи ва салям назначил Хазрат Амр бин Ал-Ас за водач на една група от 300 мюсюлмани и Светия пророк салалаху дал на Хазрат Амр разенху бяло, като и бяло с черно на цвят, вид плат знаме, армията пътувала през нощта и се крила през деня, докато стигнала до добре познато място, наречено Саласил. При пристигането си мюсюлманите осъзнали, че вражеската армия е доста голяма и поради това Хазрат Амр разделянху изпратил молба за подкрепления, която Светия пророк салалаху алейхи ва салям е удовлетворил. Хазрат Абу Бакър и Хазрат Умар също били част от тази армия. През нощта мюсюлманите се опитвали да палят огньове, за да се постоплят, но Хазрат Амар обаче им заповядал да не го правят. По-късно той обяснил на Светия пророк салалаху, че е дал тази инструкция, защото не е искал врагът да осъзнае, че действителният си брой и следователно да извика подкрепления и да атакува мюсюлманите. И Светия пророк салалаху е оценил тази стратегия, използвана от Хазрат Амар разделянху. В друго предание също се споменава за същото събитие за Хазрат Амр бин Ал-Ас, че това се е случило след битката в Мута в 8 хиджри. Светия пророк салалаху е получил вест,
че едно племе от Бану Хуза е в покрайнините на Медина и се готви за атака, за да ги пресече. Светия пророк Селам назначил Хазрат Амр бин Ал-Ас за водач на групата, която е била около 300 мюсюлмани. И светия пророк Селам дал на Хазрат Амр знамето на което е било цвят от бяло и черно. С 30 коня са пътували. Армията пътува през нощта и се крива през деня, докато стигнала до добре познато място, наречено Савасил. При пристигането си мюсюлманите осъзнали, че вражеската армия е доста голяма и поради това Хазрат Амр разделянко изпратил молба за подкрепления, която светия пророк салалаху алейхи ва салям е удовлетворил. И Хазрат Абу Бакър и Хазрат Умар също били част от тази армия. Но и през нощта мюсюлманите се опитвали да мюсюлманите запалят огньове, тъй като им бе станало студено. Но Хазрат Амр бин Ал-Ас е забранил това, за да врага да не извика подкрепление и да не изглежда така, че мюсюлманите са доста голям на брой като войска и за да не се извика подкрепление. И светия пророк Селам приел тази стратегия за добра. Когато мюсюлманската армия пристигнала там, където била събрана вражеската армия, тя избягала и се състояла само малка битка с една малка група мюсюлмани, събрали плячка, т.е. спечеленото от битката и се върнали в Медина. След това е била събитието на Хазрат Абу Убейда бин Ал-Джара,
तो दुश्मन के एक छोटे से ग्रोह Мюсюлманите вървяли след тях, जिस पर उन्होंने हमला करके उन्हें शिकस्त но въпреки това мюсюлманите मुसलमान चंद ने нападнали след като били нападнати първо от मुकाबला के लिए घुड़सवार भेजते вражеската армия. मुकाबला करते और बकरियां और ऊंट लेकर वापस आते मुसलमान वापस मदीना आने के लिए रवाना हो गए हज़रत अमर ने औफ बिन मालिक अशजई को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगे रवाना किया उनकी वापसी सलामती और जंग के हालात के मुतालिक आपको आगाह करें След приключване на битката успешно फिर सरिया है हज़रत е बिन जरा бил изпратен ये सरिया един мюсюлманин да извести светия пророк салалаху алейхи ва саллям какво се е случило, че битката е спечелена. अबू उबैदा रजब 8 हिजरी व मुताबिक नवंबर 629 ईस्वी में हुआ इस सरिया के दीगर नाम भी हैं इस सरिया को सरिया सीफुल बहर और सरिया खबत भी कहा जाता है Но по време на साहिल समुद्र битката, която е участвал Хазрат Абу Убейда бин Ал-Джара, के साहिल पर जाकर се е състоял през Раджаб 8 хиджри. कहा जाता है उसे सरिया खबत यानी पता Тя е известна още като експедицията на कि इस सरिया के दौरान Сиф Ал-Бахар, पत्ते खाने т.е. морския бряг, тъй като сподвижниците са се разположили на лагер सरिया के अमीर на брега на Червено море. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें 300 मुहाजिरीन और अंसार सहाबा के एक लश्कर देकर बनु जुहैना Хазрат Абу Убайда бин Ал-Джара भी शामिल थे е जुहैना कबलिया назначен за водач на тази експедиция, लिया मदीना से 5 रातों में която се състоява от 300 мюсюлмани, इस सरिया включително Хазрат Умар разияланху. कुरैश मक्का का एक काफिला जो अनाज लेकर साहिल समुद्र के साथ साथ शाम से मक्का जा रहा था Тази битка е била за защита на търговския керван हुदैबिया на курешите, और चूंकि जुहैना हजूर който е бил застрашен от племето Джухайна. ने दूर अंदेशी से काम लेते हुए एक हिफाजती दस्ता बतौर एहतियात उनकी तरफ भेज दिया ताकि शाम से आने वाले कुरैशी काफिले से तारुज न हो और कुरैश को नक्ज़ अमन Това е било в съответствие с договора от Худейбия. की हिफाजत के लिए भेजा था ताकि कहीं ये И това показва, че мюсюлманите не са тръгнали на क्योंकि ये सुलह битка, और उनकी हिफाजत भी нито пък и अहद की पाबंदी करने спомената битка в подробностите. फौजी भेजा वफद भेजा 300 आदमियों का कि उनकी हिफाजत करना ताकि वो आराम За тази експедиция. कुरैश का काफिला इससे जाहिर होता है कि ये असहाब किसी से लड़ने के लिए नहीं गए थे इसलिए 15 दिन से ज़ायद अरसा के क़याम में किसी लड़ाई का जिक्र नहीं मिलता इस सरिया पर रवानगी और ज़ाद राह के ख़त्म हो जाने के बारे में एक तफसील इस तरह बयान हुई है Споменава се в इस सरिया के मुतालिक बयान друго събитие रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम относно тази битка, че светия пророк Салам ги е изпратил बिन जरा थे и निकले управляващият, командващият на тази битка е бил हज़रत उबैदा Хазрат Убайда бин Джара. इकट्ठे किए जाएं जो तुम्हारे पास खाना स्टॉक है वो ले आओ चुनाचे वो इकट्ठे किए गए Тази битка се е състояла през हज़रत अबू उबैदा हमें हर रोज़ थोड़ा Раджаб 8 хиджри. यहाँ तक कि वो भी ख़त्म हो गया Тя е известна още като експедицията на Сиф Ал-Бахар, रावी कहते हैं कि मैंने тъй като сподвижници са се разположили на брега на Червено море. तो हमने उस वक्त एक खजूर की Хазрат Абу Убейда бин Ал-Джара जब बिल्कुल ना कुछ е бил назначен за водач на тази експедиция, एक रिवायत में която се е състояла от 300 мюсюлмани, सारा दिन उसी एक खजूर को चूसते रहते и और फिर पानी पी लेते хората разказват за тяхното състояние, че по цял ден са कि हम कुरैश के तजारती काफिले की हिफाजत के लिए निगरानी में се хранили с по една форма и са пиели вода, ठहरे रहे включително всички, तक कि हमने पत्ते भी खाए
и се разказва, че са яли и листа от растения и дърветата и поради липса на храна тялото ни било ослабнало и е било безсилно до такава степен, че сме получили рани по тялото ни. Разказва се, че един човек измежду нас е имал, който е жертвал всеки ден по една камила, за да не нахрани, но така и Хазрат Джабир след няколко дни го е спрял, тъй като и животните не били намаляли. Тъй като Хазрат Умар му е казал, че така не трябва да се прави, тъй като той няма собствени имущества и стока. Не трябва да взима на другите животните и стоката и да я използва като лична и да я раздава. Хазрат Умар е бил отказал да бъде като свидетел, като останалите, за този човек, който е бил обещал, че ще върне жертваното, който е направил. Хазрат Саад е питал от Хазрат Кайс, че ти какво си правил всеки ден. И той е разказал цялата история, че аз всеки ден по свое желание съм колял камили и съм хранил хората, но един ден Хазрат Умар ме е спрял. Когато това е стигнало до светия пророк Селам, е казал, че в дни на глад и криза човек трябва да бъде търпелив и да приема нещата с търпение, тъй като Аллах дава препитание и всичко идва от Аллах. Тъй като и
от морето, Аллах за нас беше предоставил точно в края на брега изхвърлил една голяма риба, която дължината е била около 50 метра и сме били и се хранихме с нея близо половин месец. И така, тъй като нашето ослабване и здравословно ослабване поради липса на храна, тялото ни се беше подобрило малко от тази риба. Хазрат Джабир разказва, че ние сме се хранили с 8 човека от тази риба, а в друго събитие се разказва, че 30 човека са се хранили с тази риба. Връщането към Медина. Ние споменахме на Светия Пророк Селам за тази риба. Светия Пророк Селам е казал, че Аллах, който дава препитание на своите хора, не го дава на други, както го дава на своите близки. Тук ще спра да продължа събития. Аз се опитвам да го приключих бързо тази тема, но днес ще продължа да спомена някои неща, свързани с общността на джамата. И в миналата си проповед ви бях казал, молете се за... Правете много молитви за Пакистан, тъй като от днешни дни вниманието и нарастването на назряващата война между Пакистан и Индия, нека мирът и хармонията възтържествуват на Аллах, защото оръжията, използвани във войната, в наши дни водят до убийства на наши хора цивилни, както е и при настоящите обстоятелства. Трябва да се молим двете страни да се споразумеят за мир и да избегнат големи загуби. Трябва да се има предвид, че също чрез социалните медии или интернет като цяло, електронните медии и съобщения, хората свободно изразяват мнението си и казват какво си поискат, което води до повече вреда, отколкото полза. Те изразяват това, което самите те желаят, и ахмите трябва да се въздържат от това, защото тези изрази причиняват повече вреда, отколкото полза. Ако искат да изразят нещо, то трябва да е послание за мир, в което изрази трябва да има мир и хармония. Това е към което всеки ахмед трябва да се стреми. Нека Аллах защити всички невинни ахмади. Изглежда някои големи сили се стремят да разпалят тези пламъци, желайки две страни да се борят и да бъдат отслабени. Нека Аллах даде мир, разум на тези, които управляват тези страни и да пази човечеството в света. Затова ви призовавам за молитви за народа на Палестина също. Нека Аллах им създаде облегчение и да им позволи да живеят мирно на земята, защото ако те бъдат обединени в едно, ще бъдат много
непреодолени проблеми и трудности, въпреки че изглежда няма никаква възможност за мир. Вместо това изглежда има натиск да бъдат изгонени от земята си. Аз се моля Аллах да даде разум на мюсюлманите в тези страни, което да им позволи да се обединят, защото ако се обединят, тогава много проблеми ще могат да бъдат решени. И ако избухне световна война, тогава онези, които си мислят, че الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر